Здравейте хора, днес играем на един нов мод, в който има една нова роля, която е инженер. Какво прави инженера, сигурно се чуете? Това, което прави инженера е, той може да вентва и също може да реперва саботажи. Но може да реперне само един саботаж на игра. Като, например, ако сега импостъра реши, че иска да саботира, да кажем, реактор. Ето тук е импостъра, тук са двата крилмейта, аз само ще натисна репер и директно ще го оправя. Но проблема е, че мога да оправя само един единствен път в игра. Също ако отида във вент, мога да се опитам да вентна и както виждате мога да вентвам. Дори да не съм импостър, аз мога да вентвам. Надявам се да ви хареса клипа, не забравяйте да се абонирате и да лайкнете, а сега продължавайте напред с клипа. Аз съм импостър. Защо ми даваш импостър, когато има 4 нови роли, които мога да играя? Защо? Знаеш какво? Тютнатън, ще направим дабл кил. Hello, hello, Елсмен, надолу. Още върв умря, което означава не остават още много хора. Инженера тук що директно оправи лайтс. Така. Къде има човек? Къде има човек? Къде е тялото? Кафетира там до метри, където е. Оу! Някой затворя вратите. Трипле кил! Къде дойде ти? Добре, Сойка, къде беше? Винни, къде е тялото? Тялото казах, че там на вратите на кафетира горе. Сойка. Сойка. Обитно. Сойка. Къде беше? Къде дойде? Дойдох отдолу. Какво прави? Май? Имаше двама кафетерия, аз гледах, че... Така, брат. Значи, първо изтеглих кафетерия, след това вратите бяха затворени и трябваше да чакам малко, за да отида към Navigation и си направих двата таска там. Чакай! Добре, Белия откъде иде? Чакай, ти в началото ли това казваш? Началото целият патинг или? Да. Не, с Белия, защото той дойде отгоре. Аз дойдох отгоре. Да, аз дойдох в Navigation, там се разминах с Хиджи на входа. А от Navigation ти дойде отгоре? Да, отгоре. Отгоре? Е, от кафетерия? Където... Е, кафетерия, където е бодито, а? Е, не, аз ми... Е, горе, долу, ама не, точно. От Weapons, надолу. Само искам да кажа, в началото бяхме аз и IQ 0 заедно, след което се разделихме горе-долу, когато станаха lights. И мисля, че инженера тогава директно оправи. Аз да. Тръгнах долу към лайта, но инженера ги оправи точно преди ги. Да, да, видях. Защото това видях първо са как просто тръгна да вентва. Да, ние тогава си правихме, тръгнахме да си правим тасковете. Перук са... заедно. Бяхме аз и IQ, след което се разделихме горе долу там. И сигурно 2 секунди след това, 3 може би, се репортна. Мисля, че Гива, защото той дойде отгоре. Ама аз дойдох много отдавна отгоре. А Сойка къде каза, че си? Искам да знам кога аз къде са ви местата в момента. Дори CG може да потвърди. Аз сега съм се направил само от таско, което е в електрикъл. Да, аз тъмън излизах от електрикъл. Чао, игра си направил, бил в електрикъл, аз буквално обиколих дядка. Аз бях и в реактор, но там тръгна си права... Трябва да отнем някой обаче. Тръгна да правя това нещо. Как се казваше? Simon Says. Но не го довърших, защото станаха лейц. Не знам, мене Гивел ми е най-сус, но не съм сигурен. Водхайте ме мене. Аз не знам, затова скипвам. И аз скипвам. Защо бе? Ние сме... Ама сме 6 човека. Еми, шериф. Да. Ако офицера е оцелил правилният човек. Добре, ама иначе... Надявам се да офицер.
Не вярвам, защото са двама. Имам 22 секунди. Когато остават 10 секунди, ще натисна ответо. Те директно го опреха. Къде е другия ми импостър? Тарик, мерси! Не, Сиджи! Сиджи се самоуби, нали? Сиджи се самоуби! Йес! Сиджи, мерси много! Сиджи! Толкова ми беше прецака на играта! И почнах да бягам, брат! Толкова ми беше прецака на играта! Е, защо? Сиджи, спаси то! Мерси много! Падна му се постър, жената гадна! Това покрил, бе, как? Окей, аз съм медик! Какво прави медик? Вече правих клип на медик, но пак е нещо. На кой ще дам аз щит? На кой ще получи щит? Цойк, ще ти върна жеста. Ти ще ме пазиш. Ти ще ме пазиш. Така. Не. Сиджи. Не могат да ни дабъл... О. Шегуваш ли се? Ще да. Голям педал. Някой знае ли къде е Перокса? Не. Перокса си вика и си ти въздуха. Така. Значи, тялото на Терика е в навигейшън. Добре. Значи. Чакай малко, чакай малко. Моля, навигейшн? Да. Нали бях добър? Ти си факен импостър, значи слушай импостър. Става тъмно. Аз съм инженер и оправям тока и слизам надолу. Ти още си зад мене горе в... Сиджи? Слушай ме. Имаш ли синия линия около тебе? Не съм стигнал до... Имаш ли синия линия около героя ти? Имаш ли синия линия около героя ти? Аз имам въпрос, кой беше на камери? Сиджи? Не, аз бях на камери. Сиджи, в момента тролиш ли ме? Не, не те троля. А тогава? Так му, брат, му... Вини, чакай малко. Сиджи, помисли малко. Откъде ти дойде рандом синя линийка, когато аз бях единственият до теб? Какво може да означава това? Каква синя линийка? Аз ти дадох щит. What? Кога се тормозим? Не съм виждал синя линийка. Well, then you blind, bitch. I'm voting for skip. Не, не, къв скип, 6 човек сме. Чакай малко, нека помислим. Така, това е моментът шерифа да каже дали е жив. А, жив. Не искам само да попитам. Фоксе, само да ти кажа, причината поради която бях горе в Weapons и се въртях на при даунлоуда. Знаеш какво? Та игра не може да я спечелим с таскове, защото даунлоуда ми е на Weapons. Ама аз нали съм инженер и като вентна ще крашна. Аха. Няма да вентваш. Значи, чакай малко. Цъкаш на самия таск, брат. Да, може да цъкнеш на самия. Да. Вини, къде си? Да кажем, че, значи, върв, ти каза, че си шериф, така ли? Така е, офицер. Ако върв е офицер, Вини, къде си ти? Не, брат, аз съм кралица, ледена кралица. Вини, къде си, бързо? Чувах на камери и видях трупа на такова, на Navigations. Винито през цялото време беше на камера и мога да подпочвам. Окей, син, къде си? IQ-то тръгна наляво. Ами, аз точно щях да си дойда реда да кажа, който беше на камера и ме видял, че се прави таска в админ на това за Данало. Това мога да потвърда, синия тръгна надолу. Значи, тези които админ са... Добре, тука... Дидо, къде си? Значи, аз знам, че не е CG. Искам... Не знам Дидо къде е. Не е Вин, защото е бил на камера. Да, съм към път за да оправя лайтове, идвам от... каветерия от ляво по. Воу, твоите дидо! Воу, твоите дидо! Да, добре, дидо. Дидо, аз съм те виждал. Сиджи, ще седиш с мен. Ама не! Защото не могат да ни дабъл килнат така. Тя...
Те знаят кой е... Чай, Сиджи, Сиджи, къде си ти, бе? Къде отиде, бе? Къде си, бе? Аз се отказвам. Вини и Върф. Къде отидох? Вини и Върф отидоха наляво. Да гледат камери. Да. Окей, okay, навигейшн. Добре. Ще мина отгоре. Сиджи. Да, ти си човека със щита. Опа. Hello. IQ 0. Това беше самоубийството на Върв. Никой не се премести към тялото му, както видяхме. Върв, защо трябваше да се самоубиваш на рандом и изобщо нека позная. Ти оцели мен вместо него, нали? Аз не знам кой оцели като цяло. Не съм се целил. Аз съм репортна гледа. Добре, по пътя на логиката, ако, оцели, ако се опитал да оцели синя и да кажем го оцелил, това означава, че синя е клиер. Аз знам, че CJ е клиер. И аз знам, че съм клиер. Единственият, който не беше с нас, беше Вини, който в другия камера. Който е направил кила в камери. На Перокса. Волт хим аут! Ааа, бе, ти! Вини, ти ли си, бе? Чичи! Освен, освен... Тук ако Върв, ако си... Знаеш ли какво? Дори да не е Вини, можем да обвиним Върв. Не, тук правим килин. Ако не е Вини, имаме извинение. Обвиняваме Върв. Не казвам да кажа на Вини! Да му изсъхта ташатсте! Защо? Мене първия рунт още. Защо? Защо винаги? Е, брат, ти ме обвини миналия път. Това направи. Това направи.